Ако гледаш това видео, вероятно проверяваш състоянието си, дали, как бие сърцето ти, как е дишането ти, дали изтръпват ръцете ти и си в очакване на поредната паника атака. Казвам се Ирена и 10 години живях в постоянна тревожност с ежедневни паник атаки. Днес вече съм свободна. Чуй ме внимателно. Паник атаките и генералната тревожност не са психологически проблем. Те са поведенчески такъв и са свързани с нервната система. Важното е, че те не могат да ти убият. Аз съм тук не като лекар, а като човек, който е преминал през ужаса на паник атаките в продължение на дълго време. Преживяла съм доста симптоми, имам доста опит и смятам да го споделя с теб, за да ти бъда полезна и да знаеш, че не си сам и има изход. Наистина има изход.